Aha. Тоести. Тоести. Ами мисля, че то така най-пасва. Другите са някакви, такива като моите, има ли пластмасови такива съвсем обикнове? Не са точно. Аха, ти на каква цена са? А те с датчици ли са вградени също? Не, без датчици. Чувката те видят хубавите. Аха, няма. Еми то пак се получава с като вградим и този датчика за движението, пак става към това. Ами в този случай по-добре с кружките. И